новата автобусна станция в Палермо, която е точно залепена до ЖП гарата, централна железопътна гара на Палермо. Намираме се на улица Фалцелло, точно отстрани на централна гара. А тук са всичките каси за автобусите, както можете да видите, за сайз вътрешните линии, сайз между регионалните линии на Седжеста, които са за северо-западна Сицилия, през тия и Команде, касата, която е на автобусната компания, която извършва трансферите до летището. И разбира се, тази част на Палермо така е по-нова, тъй като старата автобусна гара беше от другата страна, която и до ден днешен съществува, и там спират от така вътрешността на Сицилия, от Калтанисета, някои от автобусите, които идват от Агридженто. А най-често ползваната линия е на сайз за Катания, летището на Катания, като на колонка номер 3, както виждате, вече има доста чакащи хора, тъй като трансфера до летището на Катания е много удобен с линията сайз. Билетът в едната посока струва 14 евро. И ето, както виждате, автобуса пристига. 14 евро в Катания, имате възможност да слезнете на първата спирка, която е директно на летището, и втората, която е в града, евентуално. Това вече ще бъде в зависимост от така, това, което ще ви бъде необходимо на вас. В Палермо чудесно пролетно време. Желая ви весели новогодишни празници и до скоро! От Una Bulgara Palermo.